В началото казах, че Йов е измислена личност, че няма такава личност. Възможно обаче също аз да бъркам. Една от причините, която най-сериозно ме води към идеята, че Йов има някакъв реален, макар и далечен исторически прототип, е наличието на вавилонска, месопотамска поема, която се е наречена "Ще възхвалявам Господа на мъдростта", или казано вавилонския Йов. Също понякога тази поема е известна като поемата на праведния страдалец. Тя е написана на акадски и се занимава с несправедливото страдание на страдащия човек на име Шупши Марша Шакхан. Това е Штрун. Авторът, всъщност героят е и автор на тази поема, авторът е подложен на мъки, но не знае защо. Той е бил верен във всичките си задължения към боговете. Сега това вече не е монотеистична религия. Този герой вавилонския Йов е в контекста на многобожие. Даже бих казал, Вавилон е мястото, където всички богове там са представени, имат свои храмове. Така че той е изправен пред боговете, направил всичко каквото трябва, принесъл всичките си жертви. Тук авторът спекулира, че може би това, което е добро за човека, е зло за боговете и обратно. Тоест, вавилонската книга Йов дава такъв отговор, защо праведният страда. В крайна сметка, героят обаче е избавен от страданията си. Смята се, че тази поема е съставена по време на управлението на краля на Вавилон Нази Мароташ, който се споменава в ред 105 от табличка 4. Поемата е написана на 4 плочи в каноничната си форма и се състои от 480 реда. Алтернативните имена на поемата включват поемата на праведния страдалец или вавилонския Йов. Според Уилям Морън произведението е химн на благодарност към Мардук за възстановяване от болест. Какво съдържа в общи линии поемата? Поемата се състои от 5 глави, всяка с 120 стиха. Глава 1 започва с химническа възхвала на бог Мардук, която бързо се превръща в монолог, в който главният герой разказва за незгодите в своят социален живот, които са го накарали да бъде отбягван и унил. В глава 2 той размишлява върху източника и причината за неправдите, които трябва да понесе. И главата завършва с описание на неговото физическо и психологическо заболяване. Глава 3 е повратната точка в поемата. Там нашия герой, чието име няма да произнеса, преживява поредица от пророчески сънища, които обявяват възстановяването му. Наистина, втората част на тази глава и началото на глава 4 описват процеса на неговото изцеление. Все още фрагментираната глава 4 вероятно се фокусира върху неговото покаяние, докато заключителната глава 5 е възхвала на лечебните сили на Мардук, прославени от героя по време на посвещение в храма на Мардук в Вавилон. Нещо за личността на вавилонския Йов. Шупши, в случая разказвачът в тази поема, според текста той е вземал висок пост, имал и роби, и ниви, семейство и е говорил за града, така сякаш града е под негова власт. Интересното е, че служител със същото име се появява в 2 други документа, датирани от неговото управление. Така че, в крайна сметка може да се окаже, че аз бъркам и че прототип на книгата Йов наистина е съществувал. До следващата серия, в която ще кажа някои допълнителни мисли относно книгата Йов. 4, даже 5 неща, които са ми говорили на мен лично и са ми направили впечатление в книгата Йов, които не са свързани с основния въпрос на книгата.